Присъда ли е рождената или натална карта? Не, мили приятели, не е присъда рождената карта или това, което е заложено в нея. Кърмичната еволюционна астрология, нумерология ни дават възможност да видим откъде идваме, на къде е пътя на нашето развитие и как тук и сега да се справим с текущите уроци, които душата е решила да усвои в този живот. И това е нещо много важно, мили приятели, да вървим спрямо това, което душата си е избрала. И другото важно нещо е да избираме осторожно нашите консултанти, защото едно от най-трудните неща за мен като консултант е да работя с хора, на които им е отнета надеждата, на които им е обяснено колко е труден живота, как няма да са щастливи никога или колко им е лоша картата, колко им е тежка картата, колко неприятни аспекти има в нея. Дори това да е така, мили приятели, няма начин това да не бъде преодоляно, няма как душата да е спусната тук с невъзможни за усвояване урочета и задачки. Бог, Вселената или космоса са човеколюбиви към нас. Ние сме тези, които по-трудно изпитваме любов към себе си. Така че, мили приятели, бъдете доста осторожни, когато изберете своя консултант. Не позволявайте да ви се отнема надеждата, не позволявайте да ви се обяснява колко кърмично трудна ви е картата и невъзможна за преработка и за откриване на щастие. Бъдете внимателни, защото от това зависи и вашето добруване. Ако пожелаете да се свържете с мен и да запазите час за своята индивидуална консултация през погледа на кърмичната еволюционна астрология и нумерология, може да откриете информация в биото. Аз съм Ема и съм практикуващ астролог и нумеролог повече от 10 години в тази сфера.